И той е много хубав кон, брани. Давай, карай, Пепи! Повече тръс да върви. Бутни го отзад да крачи. Той е малко по-тежък то, по-голем става то. Той ще е масивен жребец. Внимавай, ще ритне така, ей. Ти няколко път си играеш с това, щеш да бъде оттрепан преди 2 седмици пак. Вземи към шик, бе! Вземи към шик, бе! Вземи то към шик и... Айде, че се снима! Мърди си дебелия посран задник! Като се завлачиш, правиш имитацията, че тичаш, а ти ходиш. Така. С тази зелена трева в устата е уникално красив. Просто е убийствено красив. Още гостите са да пасе. Нека пасе и ти си... Само ще ви кажа, като се работи с коне, се работи много бързо. Работиш 5 минути и зарезваш всичко после. Пепи се прави, че тича си, едвам си влачи краката. Ости го тръса. Охо! Цъкай му, Петре, да... Не на галоп, бе! Охо! Обърнете го на другата страна. Обръщай! Така. Тръс искам сега да върви. Така, остай го така. Ости го така да мине там пак по правата. Сега тръс, ела на са, бе! Тръс, успокойте го. Пади го там. Пади го! Тръс! Охо! Брани, ела по-наляво ти. Ела, че пак ще мине по средата. То Петър е такъв олигофрен, то, че... Ма пълен олигофрен е. Той въобще не може да се мърда то. Гледай го. Фанал към шика и се влачи. Ти не може да се раздвижиш, като работиш с коле, бе.
Как ще тичеш? Ти с този дебел гъс не може да се мръднеш. Ости го тръс. Прегради тука. Ости го сега да мине така на тръс по небрани. Ости го.